Селскостопански самолет се разбива в промишлената зона на Добрич край гара Север. Падналата машина се удря в резервуар с пропан-бутан и възниква факелно горене. Запалва се и катастрофиралият самолет. При удара има разлив на инсектицид. В тази обстановка екипите на службата за пожарна безопасност в Добрич демонстрираха своите познания и умения за справяне с ситуацията. След спасяването на пилота започна охлаждане на горящия резервуар и съседните съоръжения, гасене на самолета и евакуация на ЖП цистерните. Отиграни бяха и неочаквани инциденти, като спиране на водоподаването и разгръщане на хидромоторна помпа с водоснабдяване от пожарен автомобил. Замърсената с препарат зона беше отцепена, ранените и обгазени евакуирани, а екип от Варна се присъедини за гасене на факела и тампониране на резервуара с газ. Най-сложната ситуация в самото учение е това, което не беше по сценарий, т.е. след тампониране на резервуара би следвало да прекратим изтичането на пропан-бутан в атмосферата. Ръководството реши да промени сценария, за да провери нашите действия. Единственото добро решение на оперативния щаб беше възобновяване на пламъчното горене, което предотврати обгазяването. Днес беше почти като реална ситуацията. През цялото време валеше дъжд и въпреки това, макар че беше занятие, всички го проиграваха с необходимата отговорност и качество и видя се, че могат да действат правилно, което означава, че и в реална ситуация те по същия начин ще действат и ще се справят така, както са научени. Основните цели на занятието – взаимодействие между полиция, спешна помощ и Български червен кръст от една страна и екипите на регионалната пожарна със спасителния център във Варна бяха постигнати успешно, сподели наблюдаващият учението старши комисар Красимир Шоторов. Всичко за училище на най-добри цени в зона Артпринт. Всеки направил покупка над 10 лева ще участва в томбулата за лаптоп, таблет или телефон. Супер зареждане за новата учебна година с модерни и качествени раници, чанти, несесери. На училище с усмивка. Зона Артпринт.